Здравейте хора, сигурно сте видели, ще играем из Валенсия. Абе, това не са толкова силни. 4 звезди и половина става. Това не са толкова силни. Аре, късам. Сигурно се ще падам от Валенсия. Ето. Ето атаката. What? Пасихме си кофето. Като не вкарат от първите 5 минути, това ще е голям фейл. What the fuck, е? Ти видяхте ли го? Вижте. What the fuck, е? Хора, много ще се падаме от първите 5 минути. Караме гол. Добре, пак е от тях топката. Пълен фейл. Айде, караме. Да, те ба си високи. Лата. Аз не мога да взема топката. Те им викат да играят с Валенсия. Другите играят Валенсия, не е най-силните в Лига Европа сега. Защото на полуфиналите не видях много силни. Даже не знаех, че ще играят с Валенсия. Това е за някаква копичка. Добре. Корнерче пак. Fucking shit. Добре. Много добре. Алби. То знаех се, че няма да ги бия, ама... Не да се пробвам. А това е май за друга купа. Аз играя за една друга купа, тя е много... Има силни отбори. Там е Емполи. Бяха Уотфорд. Дето от Чемпионшип. От Англия там дете. What the fuck? Fuck you, е. Fuck me, Edith. Oh. Хула с глава. Кое? Так може да ме бие, да? Дори не знам дали май включиха няколко резервите. Диего Силва, тях ли беше? Фака, да. Но ще ме бият Валенсия. Но аз имам все още надежда. Трябва в тъча. What? Ти пък що не взе топката с Гвардиола? Супер. Супер. Афалей! Айде, вземи този топка, шиваната топка. Афалей! Давай, мъж. Окей. Ти пъти крашлям се. Само напреди Барсиглоите, Бразилета, някакви финтове правиха сега. Моите не са хич задъхани. Даже мисля скоро... Супер. Сега сте се съсадили.
Абе, Авале, каза миналия матч, от 3 мача не си вкара и миналия матч вкара. Опа! Какво стана, бе, Валенсия? Опа! Да, аз до сега трябваше да ги воля с тези атаки. Няма да ме биете. Такова изчисто не беше. Валенсия, ако сега... корат. Не, бе! Вземах си помислих, чарвен. Чак хора. Просто разпред таката. Хуа. Оп. Такой. Този матч би трябва да има продължение. Ако няма съм съднат. Готов. Грейм Лига ще бият. Втори жълт червен, брат, човек, сори, ама... Това става опасно. Извънени футболисти. Какво да направя? Тип. Хора, знам, че трябва да си ги сменя, ама с кои да си ги сменя? Моите са изморени супер много, само Кларк е жив. Искам ейката, но не мисля да го пускам топ път, защото... Не, 20 минути моите ще изтърпят. 40 може. Абе, това беше фък оф. Едич. Ако бием Валенсия, това ще бъде бас. Абе. Афале. Добре, нещо. Афале почва, ще да играе и мислех да го продавам наскоро, ама защото нещо почна да се излага. Има бизена ми се попречи, нещо почва да се излага нещо. Да не вкара нито един гол от 3 мача, тогава... Другите Алби, мисля, че може... Бих го харесал повече, отколкото той е Афале. Без той Алби струва малко и зато ще си го държа, няма да го продавам. Аз не искам да го продавам, защото е много силен играч. Нещо играта почва ми лаги. Афале жълт картон. Окей. Але бийте Валенсия. Аре! Машо! Може даже... Спасение. Спасението спа. Днеска много сериозно играем. Не бе. Моля ти се. Yes. Але сори. Това вече беше заслужена победа за Валенсия. Много трудна игра. Много трудно беше герой на матча Едич. Наистина беше много трудно.
ми дадат 50, на една игра ми дадоха 68. Добре. Елиминирахме един от най-силните. Моя игра е Торино, Флорен, Евертън играят. Кубините малко, ще се справим пак и Евертън, ако бият. Правим се с Евертън, после с Флорентина може да се паднем. Може да се паднем с кой е много силни. Но бихме Валенсиан, той не го вярвам, че ще го направим, защото е много трудно. Което не искам да възможно футбол. Това е друг път, че футболистите говорил. Да, това беше много сериозен матч. Може да съберем 3 лайка. Защото беше много епично скоро.